Марк Маркес ще кара на Емуджело само 2 седмици след като оперира крака и рамото си. Но наистина лудото не е това. Наистина лудото е, че Марк месеци наред се състезаваше практически с 1,5 ръце, и никой не знаеше. Нито пресата, нито феновете. Дори голяма част от екипа на Дукати. И въпреки това, той продължаваше да се бори за челните места. Докато в Льоман всичко не избухна. Защото след това падане Маркес призна нещо, което напълно променя начина, по който разбираме сезона му. Имаше винт, който се движеше в рамото му, докосвайки директно радиалния нерв, докато караше. Представи си да се опитваш да контролираш MotoGP при над 350 км в час, докато ръката ти губи сила по средата на завой. Това не е просто да караш контузен. Това е да оцеляваш на мотор. И сега идва големият въпрос. Ако Марк вече беше опасен, докато беше счупен, какво може да се случи, когато се върне наистина възстановен? Искам да знам мнението ти веднага. Мислиш ли, че Маркес все още може да спечели този световен шампионат? Най-шокиращото в цялата тази история е, че Марк Маркес е скрил контузията си дори в бокса на Дукати. И не говорим за дифузна болка или леко неразположение, което може да се овладее с противовъзпалителни средства. Говорим за изместен титаниев винт в дясното рамо, който се движи с всяка вибрация на мотора и докосва директно радиалния нерв. Контузия, за която всеки спортен лекар би ти казал, че е несъвместима с карането на MotoGP на пълна интензивност. И Марк реши да мълчи. За да разберем защо, трябва да знаем как функционира радиалният нерв и какво означава да го загубиш по време на състезание. Радиалният нерв е основно отговорен за разгъването на китката и пръстите, както и за чувствителността в голяма част от гърба на ръката и предмишницата. Когато този нерв е компресиран или раздразнен, сигналът, който достига до мускулите, става непостоянен. Ръката може да реагира нормално няколко обиколки и изведнъж, без предупреждение, силата изчезва. Това не е болка, която можеш да предвидиш и да управляваш психически. Това е функционална загуба, която се случва за части от секундата, в най-лошия възможен момент. Марк описваше усещането като нещо, включено-изключено. И това описание, което изглежда просто, всъщност е ужасяващо, ако разбираш какво означава на пистата. В модерен MotoGP пилотът използва дясната си ръка, за да контролира газта и да поддържа тялото си при спиране. Спиранията в MotoGP генерират над 1,8 G забавяне. За да устои на тази сила, без тялото да се измести напред и да дестабилизира мотора, пилотът трябва активно да натиска кормилото с двете си ръце. Ако дясната ръка откаже в този момент, тежестта на тялото отива към предната част на мотора по неконтролируем начин. И когато предната част получи повече натоварване, отколкото пилотът очаква, най-вероятният резултат е хайсайд или внезапен срив на предната гума. Това обяснява нещо, което много зрители не разбираха, защо Маркес имаше падания, които изглеждаха необясними, дори за него самия. Не бяха грешки в преценката. Бяха преки последици от ръка, която спираше да реагира без предупреждение. Защо мълчеше? Защото Марк познава собствения си мозък по-добре от всеки друг. Знае, че в момента, в който една контузия стане публична, психическата динамика се променя напълно. Журналистите питат за нея на всяка пресконференция. Съперниците започват да изчисляват в кои ситуации си най-уязвим. Дори механиците на екипа те гледат по различен начин. И най-вече, ти самият започваш да мислиш за нея вътре в каската, което е точно това, което не можеш да си позволиш, когато си на предел. Марк беше научил този урок по възможно най-трудния начин през годините си в Ханда. Когато контузията на раменната му кост се превърна в постоянна тема на разговор, представянето му рязко спадна. Не само защото физически беше по-зле, но и защото психическото натоварване от публичното управление на контузия, докато се опитваш да караш на максимум, е просто непоносимо. Ето защо през 2025 година той избра друга стратегия – пълно мълчание. Да управлява вътрешно, да се състезава, да печели точки и да реши проблема хирургически в първия момент, когато календарът го позволи. Проблемът е, че тялото има свои собствени срокове. И тялото на Марк пристигна в Льоман с физически дълг, който не можеше повече да игнорира.
Фразата, която изрече в бокса след падането, обобщава всичко: аз съм на половин секунда от моите лимити. В MotoGP половин секунда по отношение на чистото представяне не е маловажна. Това е разликата между борбата за pole position или стартирането от втора редица. Между спечелването на състезание или завършването на четвърто място. Това, че някой с нивото на Марк Маркес признава, че се състезава с такъв физически хендикап, те кара веднага да разбереш две неща: истинската величина на проблема, който е криел, и колко изключително е това, което е постигал въпреки него. Защото докато този винт се движеше в рамото му, Марк продължаваше да бъде най-наблюдаваният пилот на стартовата решетка. Продължаваше да печели състезания. Продължаваше да генерира заглавия. И продължаваше да обуславя стратегиите на своите съперници всеки уикенд. Това е, което наистина изплаши Дукати, когато истината излезе наяве. Не самата контузия, а осъзнаването, че тяхната звезда пилот е функционирала месеци наред на намален процент от реалния си капацитет и че никой в гаража не е успял да го открие. Льоман има специална връзка с Марк Маркес. Не винаги добра. Френската писта е влажна, непредсказуема, със смел от повърхности, която особено наказва всяка непоследователност в поведението на гумите. Това е типът писта, където доверието в предната част е всичко и където всяко колебание на пилота се плаща незабавно. Падането в спринтовото състезание на пръв поглед беше едно от многото, които се случват в MotoGP. Твърде агресивно влизане, загуба на сцепление, контакт с земята. Фрактура на петата е метатарзална кост на десния крак. Болезнено, ограничаващо, но технически управляемо с обездвижване и лечение. Това, което никой не знаеше в този момент, е, че това падане щеше да бъде спусъкът, който да извади наяве истинския проблем. Защото Марк вече имаше планирана тайна операция след Гран При на Каталуния в Монтмело. Идеята беше да завърши състезанието в Барселона, да мине през операционна зала същата седмица, за да извадят и преместят винта от рамото, и да се върне възможно най-скоро, минимизирайки броя на пропуснатите Гран При. Това беше план, предназначен да запази тайната до последния момент и да контролира максимално въздействието върху шампионата. Това ниво на тайно хирургическо планиране говори много за менталитета на Марк, но също така и за натиска, който изпитват елитните пилоти да не показват слабост. В шампионат, където техническата разлика между моторите става все по-малка, физическото и психическото състояние на пилота се превръща в един от малкото вектори, където съперниците могат да намерят предимство. Показването на уязвимост е да им дадеш информация, която могат да използват. Падането в Льоман изпревари целия календар и елиминира възможността за запазване на първоначалния план. С фрактуриран крак и рамо в състоянието, което беше, операцията не можеше да чака Монтмело. Трябваше да се действа незабавно. И тук идва нещо, което технически не се обяснява достатъчно. Когато пилот от MotoGP месеци наред компенсира контузия на ръката, тялото развива променени модели на движение, които с времето могат да бъдат толкова вредни, колкото и оригиналната контузия. Биомеханиката на карането в MotoGP е много по-сложна, отколкото изглежда отвън. Пилотът не просто седи върху мотора. Той постоянно регулира позицията на тялото си, за да контролира разпределението на тежестта между предната и задната ос. При спиране тялото се измества напред и ръцете натискат кормилото, за да не падне върху него. При ускорение тялото се измества назад, за да натовари задната част и да подобри сцеплението. В завоите има постоянен баланс между центробежната сила и изместването на тялото навътре. Цялата тази система от настройки функционира оптимално, когато двете ръце и двете рамена имат еднаква сила и чувствителност. Когато една от страните откаже, мозъкът започва да компенсира автоматично. Несъзнателно. И тези компенсации, поддържани месеци наред, генерират асиметрични претоварвания във врата, гърба и противоположното рамо. Това е същият феномен, който се случва, когато някой куца. Добрият крак се претоварва, защото поема работата, която трябва да върши контузения. За Марк, карането с движещ се винт в дясното рамо в продължение на няколко месеца означаваше, че тялото му развива постурални компенсации, които биха могли да генерират вторични наранявания на лявото рамо или в цервикалната област. Не незабавно, но кумулативно.
Операцията не само реши проблема с винта. Тя спря процес на влошаване, който в средносрочен план би могъл да бъде много по-сериозен. Стилът на каране на Марк е особено зависим от дясното рамо по много конкретна техническа причина. Марк натоварва предната част на мотора повече от почти всеки друг пилот на стартовата решетка. Неговата техника на спиране включва да пристига по-късно от всеки друг пилот, да спира по-силно и да разчита предната гума да издържи максималното натоварване, без да се срине. За да поддържа този стил, той се нуждае ръцете му да могат да упражняват активен и контролиран натиск върху кормилото в момента на най-голямо динамично натоварване. Ако дясната ръка откаже в този момент, той не може да изпълни характерното си спиране. И ако не може да спира като Марк Маркес, просто не може да кара като Марк Маркес. Ето защо операцията беше неизбежна. Не беше опция, която можеше да продължава да отлага безкрайно. Беше необходимото условие, за да продължи да бъде себе си на пистата. И ето най-неудобното заключение за останалата част от стартовата решетка. Ако Марк вече беше конкурентен с това ниво на физическо ограничение, с мотор, който все още не владее напълно след година и половина в Дукати, и с контузия, която му пречеше да кара в естествения си стил, въпросът, който всички избягват да си зададат на глас, е какво ниво може да достигне, когато е наистина на 100%. В падока имаше доста разпространено очакване, че Марк ще изчака поне още едно състезание. Емуджело е известно като разрушително дори за пилоти, които са на 100%. За някой, който току-що е излязъл от операционната зала с 2 скорошни операции, конвенционалната медицинска логика би посъветвала да изчака по-благоприятна писта. Но Марк избра Емуджело. И този избор не беше импулсивен. За да разбереш пистата наистина, трябва да отидеш отвъд основните данни. Емуджело е трасе с дължина 5,245 метра, построено в долина в италианска Тоскана, където хълмовете създават специфични аеродинамични условия и където жегата на италианското лято превръща асфалта в повърхност, която променя поведението си през деня. Температурата на асфалта в Емуджело може да надхвърли 50 градуса в следобедните сесии, което пряко влияе на поведението на гумите и следователно на границите, които пилотът може да изследва. Технически, пистата има 3 ясно разграничени зони, които изискват различни неща от пилота и мотора. Първата зона е главната права и първият спирачен сектор. Мотоциклетите MotoGP достигат края на правата с над 340 км в час и трябва да спират за първия завой, който се взима с приблизително 80 км в час. Това е едно от най-силните спирания в календара. Забавянето в тази точка надхвърля 8G и трае едва 2 секунди. През тези 2 секунди пилотът трябва да устои на сила, еквивалентна на почти 2 пъти теглото му, бутаща тялото му напред, да контролира налягането на спирачката, за да избегне блокиране на предната гума, и да подготви траекторията за следващия завой. Всичко това с ръцете. Всичко това с дясното рамо като основна опорна точка. Втората зона е секторът с бързи завои в центъра на пистата, Арабиатас, Корентайо, завой Касанова. Това са завои, които се взимат между 150 и 220 км в час и които изискват постоянна аеродинамична поддръжка. В тези завои моторът е наклонен между 55 и 65 градуса в продължение на няколко последователни секунди. Страничните сили, действащи върху пилота в тази точка, надхвърлят 3G. Тялото трябва да се поддържа в специфична позиция спрямо мотора през цялото това време, което изисква постоянно мускулно напрежение в долната част на гърба, корема и раменете. Третата зона е финалният шикан преди правата. Тя е по-технична, побавна и там се определя голяма част от времето за обиколка, защото доброто излизане от шикана се превръща директно в по-висока максимална скорост на правата. Тук пилотът трябва да комбинира спиране, смяна на посоката и ускорение в много кратко пространство. Това е зона с едновременно високи когнитивни и физически изисквания. Съвкупността от всичко това създава обиколка, която няма нито една точка, където пилотът да може наистина да си почине. Няма дълга междинна права за възстановяване. Няма бавни завои, където физическото натоварване да е минимално. Това е непрекъснат стрес през 1 минута и 46 секунди, колкото трае една бърза обиколка. И тук идва противоположният аргумент, който също има своята логика.
Ducati DSMOS DICI GP25 е най-стабилният аеродинамично мотор на цялата стартова решетка в момента. Аеродинамичното натоварване, което генерира в бързите завои на Емуджело, значително намалява работата, която пилотът трябва да върши, за да поддържа траекторията. При по-малко аеродинамично стабилен мотор пилотът трябва активно да компенсира тенденцията на мотора да излиза навън от завоя, използвайки мускулна сила. При Дукати тази работа частично се извършва от аеродинамиката. Това е конкретно предимство за пилот, който идва след операция на рамото. По-малко мускулна компенсаторна работа означава по-малко натоварване върху наскоро оперираната става. Дукати, парадоксално, може да бъде един от моторите, които са най-лесни за физическо завършване на писта като Емуджело, именно защото неговата аеродинамика върши част от работата, която при другите мотори трябва да върши пилота. Има втори фактор, който обяснява избора на Емуджело и който има повече общо с психологията, отколкото с физиката. Емуджело е Гран При на Италия. Пистата, където Дукати винаги носи най-важния пакет от новости за годината. Пистата, където тифозите изпълват трибуните с червени знамена и където атмосферата е поблизка до тази на футболен матч, отколкото до мотоциклетно състезание. За Дукати, представянето на Емуджело е почти институционално задължение. А за Марк, завръщането на Емуджело вместо на анонимна писта е декларация за намерения, която надхвърля спорта. В MotoGP разказът е важен. Възприятието е важно. И завръщането на Емуджело, с целия емоционален заряд, който тази писта има за италианския падок, е най-добрият възможен начин да се съобщи, че контузията не те е пречупила. Алекс Лоус каза нещо в интервю, което предизвика много полемика, но което, ако го анализираш спокойно, има солидна техническа основа. Той каза, че ако поставиш Марк Маркес на Ямаха, той също няма да спечели. И въпреки че фразата може да звучи като провокация, всъщност е доста точно техническо наблюдение за текущото състояние на MotoGP. За да разберем защо, трябва да разберем какво се е случило с Ямаха през последните 4 години. Ямаха спечели шампионата през 2021 година с Фабио Куартараро. По това време М1 беше мотор, който компенсираше недостатъка си в максимална мощност, с изключително балансирано шаси и с електроника, която позволяваше на технически прецизни пилоти като Куартараро да използват всяка налична десета. Това беше различна философия на конструиране от тази на Дукати, по-малко сурова мощност, по-добра управляемост, по-голяма консистенция в сцеплението на задната гума. Проблемът е, че от тогава техническите правила на MotoGP се развиват по начин, който систематично благоприятства философията на Дукати. Аеродинамиката придоби огромно значение. Устройствата за регулиране на височината на задната част, които Дукати владее по-добре от всеки друг, напълно промениха начина, по който се управлява ускорението при излизане от завой. И електрониката, особено системите за контрол на сцеплението и управление на мощността в завой, стана толкова сложна, че разликата между най-добрите и най-лошите системи може да струва няколко десети от секундата на обиколка. Ямаха изостана във всички тези области едновременно. Не поради липса на инженери или бюджет, а защото заложи на път на развитие, който се оказа по-малко ефективен от този на нейните съперници. И когато един мотор натрупва технически недостатъци в 3 или 4 области едновременно, резултатът е, че дори най-добрите пилоти в света не могат да ги компенсират напълно. Случаят с Фабио Куартараро е най-красноречив, защото е най-видим. Куартараро е обективно един от 5 най-добри пилоти на текущата стартова решетка. Неговата техника на каране, способността му да извлича време в квалификациите и неговата последователност в състезание са на нивото на всеки шампион. И въпреки това, в много състезания той завършва на повече от 20 секунди от победителя, на позиции, които преди 5 години би сметнал за неприемливи. Това не е проблем на талант. Това е проблем на инструмент. И случаят с Топрак Разгатlioglu го потвърждава от друг ъгъл. Топрак пристигна в MotoGP с огромна репутация, изградена в SOP RBIKES. Трикратен световен шампион, една от най-зрелищните фигури на модерния мотоциклетизъм, с агресивен стил и способност да спасява гранични ситуации, която напомняше на самия Маркес в някои моменти.
И той се приземи на Ямаха, която го помоли да започне от нулата технически, да адаптира стила си към мотор, който изисква много специфични неща, и да го направи, състезавайки се срещу съперници, които от години усъвършенстват връзката си с технически превъзходни мотори. Не е изненада, че процесът е труден. Би било изненада, ако не беше. Това, което е значимо, е какво казва всичко това за стойността на Марк Маркес в текущия контекст. Марк е в MotoGP от 2013 година. Карал е мотори при много различни технически условия, включително Ханда в най-лошите й години, когато RC213 ви беше почти толкова проблематична, колкото сегашната Ямаха, но с мощност, която правеше дефектите и още по-опасни. В тази ситуация Марк продължаваше да извлича резултати, които обективно не би трябвало да може да постигне с този материал. Защо? Защото неговата способност за техническа адаптация няма аналог на текущата стартова решетка. Марк не се нуждае моторът да е перфектен, за да е бърз. Той трябва да разбере къде е лимитът, и след като го разбере, кара мотора точно до този лимит по повтарящ се и предсказуем начин. Тази способност за четене е това, което прави обратната му връзка с инженерите толкова ценна, и е това, което позволява на Дукати да развива мотора много по-прецизно с него, отколкото с повечето пилоти. Но най-важното за разказа на текущия шампионат е, че Марк, дори контузен и състезаващ се под нивото си, продължава да бъде пилотът, който най-много влияе на останалите. Когато Марк е в състезанието, останалите пилоти посвещават част от когнитивния си капацитет да знаят къде е той. Да изчисляват дали ще атакува при следващото спиране. Да решават дали си струва да се съпротивляват или е по-добре да отстъпят, за да не рискуват. Това психическо натоварване има реална цена върху представянето и е нещо, което никой друг пилот на стартовата решетка не генерира толкова последователно. Нито Пеко Баная, който е най-завършеният пилот по отношение на управлението на състезанието. Нито Хорхе Мартин, който е вероятно най-бързият в квалификациите. Никой не генерира такова ниво на постоянно психологическо напрежение върху останалите. И това е нещо, което не може да се купи с технически бюджет, нито да се развие във въздушен тунел. Има трансформация в Марк Маркес, която не е лесна за виждане отвън, защото се случва в нещо, което хронометрите не измерват директно, връзката, която има с напрежението. Марк Маркес от 2013 до 2019 година. Беше пилот, който функционираше с почти хищническа енергия. Той трябваше да печели. Не в смисъл, че всички пилоти искат да печелят, а в по-дълбок, почти компулсивен смисъл. Всяко състезание беше потвърждение на неговата идентичност. Всяка изгубена точка беше рана. И тази интензивност, която му даваше огромно предимство в решаващите моменти, също имаше цена, правеше го уязвим в моменти, когато ситуацията беше извън неговия контрол. Има състезания от този период, където Марк взе рискови решения, които обективно нямаха смисъл от математическа гледна точка на шампионата. Маневри, които можеха да му струват световния шампионат, ако се объркаха. Изпреварвания, които не бяха необходими. Натиск, който генерираше конфликти, които можеше да избегне. Всичко това идваше от пилот, който не можеше да отдели личната си стойност от спортните си резултати. Контузиите промениха това. Не веднага, нелинейно, но го промениха. Преминаването през всичко, което Марк преживя между 2020 и 2023 година. Е вид опит, който или те унищожава, или те преизгражда по различен начин. 3 операции на дясната ръка. Месеци рехабилитация с несигурни резултати. Година и половина състезаване с Ханда, която не можеше да спечели, дори той да даваше 100%. Да гледа как други по-млади пилоти печелят състезания с по-добри мотори, докато той оцелява. И да трябва да управлява всичко това публично, с милиони хора, наблюдаващи всеки резултат и всяко изявление. Това, което излезе от другата страна на този процес, е пилот, който продължава да има абсолютно същата скорост и същия състезателен инстинкт, но който е развил нещо, което преди му липсваше – равновесие пред това, което не може да контролира. Когато Марк казва «нямам какво да доказвам», фразата има много прецизно техническо значение по отношение на спортното представяне.
Означава, че вземането му на решение в състезание вече не е замърсено от необходимостта да доказва нещо на някого. Той може да избира кога да рискува и кога да не рискува, основавайки се изключително на това, което има смисъл за резултата от състезанието, а не на това, от което се нуждае егото му в този момент. Това го прави по-ефективен и по-труден за разчитане от неговите съперници. Защото старият Марк имаше модел на поведение, който съперниците му можеха да предвидят. Ако го притискаше в определени точки, той реагираше по предсказуеми начини. Ако го караше да загуби позиция в последните обиколки, той отговаряше с високорискови маневри, които понякога излизаха добре, а понякога му струваха състезанието. Беше изключителен пилот, но също така и такъв с определени бутони, които можеше да натиснеш. Настоящият Марк няма тези бутони. Или поне не на същите места. Той е развил способността да приема, че има дни, когато моторът не върви добре, че има писти, където не си най-бърз, и че оцеляването в тази ситуация с минимални възможни щети понякога е най-интелигентното решение. Това е точно това, което отличава шампионите, които печелят през един сезон, от тези, които изграждат династии. Валентино Роси премина през подобна трансформация, макар че в неговия случай тя беше по-постепенна и се случи в различен технически контекст. Роси от първите му години в MotoGP беше зрелищен, но и непредсказуем. Роси, който спечели шампионата през 2008 година, на 29 години, след проваления сезон от 2006 година, беше по-пресметлив, потърпелив, поспособен да изчака правилния момент. Не беше загубил скорост. Беше придобил преценка. Марк е в подобен процес. И моментът е значим. Той достига тази точка на състезателна зрялост в момента, когато има най-добрия мотор в кариерата си. Ducati DSMOS и DICI GP25 е най-добрият материал, с който Марк се е състезавал през 12-те си години в MotoGP. Не най-познатият, защото все още изгражда връзката си с него. Но най-пълният технически. И един зрял Марк с най-добрия мотор на стартовата решетка, шампионат, който все още не е решен, е комбинация, която останалите пилоти трябва да започнат да приемат много сериозно. Има един последен детайл, който не може да бъде пренебрегнат. Марк се завръща на Емуджело, след като е карал този мотор повече от година. Той вече не е Марк от началото на 2024 година, който пристигна в Дукати след години в Ханда и трябваше да учи от нулата напълно различна философия на каране. Натрупал е хиляди километри. Давал е обратна връзка по време на десетките студии и състезателни сесии. Допринесъл е за разработването на частите, които Дукати носи на Емуджело. Моторът вече има част от неговото ДНК в себе си. Когато този пилот се върне в гаража на Емуджело, качи се на това Дукати и излезе на пистата за първи път след операциите, първият важен данни няма да бъде времето му за обиколка. Ще бъде дали рамото ще издържи първото силно спиране. Ако издържи, всичко останало е само въпрос на повторно намиране на ритъма. И Марк Маркес е доказал през цялата си кариера, че намирането на ритъма е това, което прави най-добре в света. Само преди няколко седмици Марк Маркес плачеше в бокса на Дукати, признавайки, че месеци наред се е състезавал практически контузен. Признавайки, че не е разбирал някой от паданията си. И признавайки, че е карал с 1,5 ръце. Днес вече е на път за Емуджело. И това обобщава перфектно кой е Марк Маркес. Пилот, който много пъти изглежда функционира различно от останалите човешки същества. Но също така оставя нещо много ясно за модерния MotoGP. Вече не е достатъчен само талант. Нуждаеш се от физика, мотор, увереност, електроника и абсолютна психическа стабилност. Защото маржът е смешно малък. И въпреки това, има пилоти, способни да останат специални дори счупени. И може би точно това виждаме сега с Маркес. Не най-доминиращия пилот в кариерата си, а най-опасният. Сега те питам теб, ако Марк се върне силен на Емуджело, мислиш ли, че все още може да обърне световния шампионат? Или контузиите вече са му отнели твърде много?